Стой са. Спрете малко. Спрете малко. От мъжето ли? Спрете. Купай и ями нещо там се заравя. После аз съм много. Ти що му зарои краката? Хайде. Гарпа, бе! Не, бе, тия са яки. Ще ги дръпнем. Браво ги! Дай! Пускай! Ти го държи! Дай, тискай! Чакай. Дай, чакай. Възставка! Искам възставка! 2-1! Браво!